Аз смисъл няма да се вижда. С песен ще направя. Дами и господа, това е българската история. Това е Царевец. Датата е 5 март 2014 година, часът е към 1 светове. В момента днес правихте вид наблюдението от Царевец. Гледаме България, какво се случва едно време. И продължаваме с историята. Човека снима с камерата за пулта. Ще бъде качано директно. За ваше осмотрение да гледате за какво става въпрос. Значи, какво да ви разказвам за България? Всеки знае за какво става въпрос. Предполагам, че българин да се наричаме първа радост. Ето, покажете пак да видим страхотната наша българска радост. 5 март 2014 година. Екстракт